От традицията към иновацията. Училище, което вдъхновява и развива. За новата учебна година 13-то основно училище Свети Кирил и Методий в град Перник предлага уникални възможности за бъдещите първокласници в следните направления. Робоматематика, хореография, народни танци, изобразително изкуство. Възможности за бъдещите петокласници. Паралелка с допълнително изучаване на информационни технологии. Паралелка с допълнително изучаване на английски език. Училището предлага обучение в модерни STEM кабинети, удобство и грижа, модерна учебна среда, атрактивни извънкласни дейности, пълен екип за подкрепа на личностното развитие. Елате и станете част от нашето семейство. Запишете детето си при нас и му осигурете образование, което ще му отвори врати към бъдещето.